Започна спекула заради еврото. Ние още не сме го въвели И цените. цените растат. За 2 седмици някои основни храни са поскъпнали с 25%. Има огромна инфлация, която се крие. Нарочно се крие, за да не го разберат хората, които ще решават на 8 юли. Т.е. министрите на другите европейски държави от еврозоната. В момента ние нямаме абсолютно никакви данни и те се крият тази информация, защото ние знаеме, че дефицита нараства стремглаво. Вече има около 4-5 милиарда дефицит със сигурност, а той ще продължава да нараства. Ами смятайте, щом още замириса, така да се каже, на въвеждане на евро, започнаха да растат цените и да се, както те твърдят, да се извършва спекулация. Ами какво ще стане от 1 януари тогава? Какво очакват да се случват българските граждани? Го знаят много добре това нещо, особено тези, които са работили в чужбина и са били преки свидетели на въвеждане на еврото в други държави, като Италия, Испания и така нататък, Португалия.